бяха около 10 дни от Tri Legend Батак, което беше втория ми триатлон на средна дистанция. Като цяло съм супер доволен и от представянето ми, и от времената ми, и от храненето, и като цяло от атмосферата на състезанието. Всичко беше супер. Много яко мина, със сигурност до година ще се запиша пак. И сега ми остават 8 седмици до Ironman Италия, който е първият ми триатлон пълна дистанция. Истински цял триатлон. И като цяло нямам никаква представа какво да очаквам. Като първи цял триатлон, честно казвам, най-много ме притеснява бягането. Не съм много сигурен как точно да го пейсна, с какво темпо да бягам. Не знам какво ще стане след 30 км. Всички знаем, че на 30 км се удря стената и после вече всичко е на воля и на доизживяване. Нямам представа, ще видим как ще станат нещата. Надявам се да имам достатъчно време да се подготвя до тогава и да стигна до старта в възможно най-добрата форма, която съм готов да постигна. Никога не съм бягал маратон след като съм карал 6 часа, надявам се 6 часа колело преди това. Ще бъде интересно преживяване. Времето наближава и от една страна, сега вече като стават по-малко от 2 месеца, от една страна супер много се вълнувам и започвам да нямам търпение да дойде, а от друга страна малко започва да ми трепери под лъжичката и да се чудя дали съм направил всичко, което мога до момента. Миналата седмица беше малко по-лека, обема на тренировки не беше толкова голям, около 7 часа и половина, мисля, че станаха накрая. Като цяло беше седмица за възстановяване след Tri Legend. Се чувствам много добре, особено на бягането. Съм много доволен от това, което постигнахме за тия 6 месеца, 7, вече откакто работим с Момчил. Въпреки, че вчера беше някакъв много крив ден. Нощ от сутринта тръгна с някакви задръствания, двучасови, стрес през целия ден, напрежение. И имах колело 1 час с 2 по 15 минути sweet spot и малко бягане след това, 15 минути след колелото. И това ми беше една от тренировките, които просто едва я завърших. Беше на доизживяване накрая. Така че стреса, дали е физически или психически, оказва влияние със сигурност. Аз преди се чудех как така може, нали, примерно стреса от работа да ти влияе на тренировките и ми оказва се, че може. Днес обаче на интервалите на бягането се чувствах много по-добре, нищо общо с това от вчера. Чувствах се супер, имах сила в краката и беше много приятно. Днес, между другото, беше един от дните, в които излязох да бягам сутринта и все още не беше станало 35 градуса, така че може би това също има отношение към това как се чувствах. Има някакви моменти, в които се чудя дали ще станат нещата и как ще станат нещата и дали всичко ще мине по план. След това се сещам, че най-вероятно нищо няма да мине по план. Има някои тренировки, които честно си ме плашат. В края на август, последния уикенд на август, има една тренировка, която ми се струва брутална. Общо взето 35 интервала по 1 км на стадион. Не знам. Момчил, треньора ми каза, че неговият треньор, когато му е дал тази тренировка, му е казал, че това е една от тренировките, които или ще пречупи, или ще ти даде кураж. Така че се надявам да не ме пречупи и да ми даде кураж. Въпреки, че след Tri Legend, между другото, се чувствам малко по-уверен, бях започнал леко да се притеснявам за този Ironman и най-вече за бягането. Но след като успях да бягам по-бързо от това, което си бях предвидил на Tri Legend, и се чувствах добре и сега вече имам така малко повече увереност, че ще станат нещата. След миналата седмица се чувствам доста добре, доста подготвен, доста презареден, така че съм готов за следващия месец и за това, което предстои. Последните 2 уикенда на август със сигурно ще бъдат най-предизвикателните от целия тренировъчен блок до сега. Предпоследния уикенд на август има едно каране 5 часа с 30 минути бягане след това. На следващия ден мисля, че бяха час и 50 минути бягане в неделя
И следващия уикенд е тази тренировка, където говорихме за нея, 35 по 1 км на стадион. И съответно в неделята след това 2 часа колездене. Така че тия 2 седмици ще бъдат много интересни. Има още едно нещо, което променям от тази седмица. От началото на годината започнах да следя калориите и макросите и през цялото време се опитвах да съм в лек дефицит. Сега вече от тази седмица няма съм дефицит, ще си ям както трябва да ям. Не мисля, че мога да сваля като килограми нещо повече за тия 2 месеца. Единството, което мога да направя с този дефицит е да си навредя на представянето, така че продължавам да ям. Този баланс, между другото, с храненето се оказва супер труден. Как така, хем да съм в лек дефицит, така че да мога да поизчистя излишните килограми и да не ми тежи нищо на състезанието. Как да ям достатъчно, че да мога да се възстановявам пълноценно след тренировките, които правя. Това е нещо, което ми беше доста трудно да направя, но не знам. Свалих няколко килограма, чувствам се добре на тренировките, така че се надявам да съм го направил правилно. Със сигурност е трудно да се намери някакъв баланс между всичко, което правиш, като всички ангажименти, които има човек в живота си. И когато имаш едни такива тренировки от порядъка на 10, 12, 15 часа на седмица, става още по-сложно. Иска ми се, нали, аз да тренирам по 25-30 часа като протата, само че на тях им плащат това нещо, пък на мен ми е хоби. Скъпо и трудно хоби, ама все пак хоби за сега. И така, 8 седмици, ще видим какво ще успеем да направим с Момо през тия 8 седмици, колко ще успее да ме подготви и какви скорости ще успее да извади от мен. Надявам се всичко да мине наред. Честно казано, не съм сигурен какво ще стане, нямам никаква представа какво да очаквам. Въпреки това ще правя каквото мога, ще правя каквото трябва, пък на 19 септември да става каквото ще и това е.